Какво ще правим това? Дече ли сме... А не, камиона ли са това? Или обишторията нещо май? А не. Мамо... Това целта бе тишак. Да разбиваме камиона или нещо друго. Нещо, две неща трябва да се вземат отгоре на това. Steel Variables. Камионите трябва да се разбиват, нали? Чекай, че така ма шокът, къде викнеш. Яо бе, мама. Почти то лазер, бе. Така съм си усилил оръжието, 4 патрона и ги гъртам. Патрона и ги премазвам, значи. Къв си ти? Бе, това от нашите ще ударат. Опа, тук е пълно от тази страна, сега ще ги оправя. Аз ще опра, че има шока тук. Аз спирам. Давай. Опа. Тия мърсетки. Чакай, че дука. Пълно. Цекай. Колко ще си. Да прави. Има ли е? То чегията. Нали, имаш накама. Абе, кой ме грами откъде, бе? Не мога да разбера някакви зимбаци свалием и не мога да ме грами, бе. Мога да дойде бота поне. То черния ще ме спаси. Падахите.